Вчера най-нормално, докато се играе FNCS, най-важният турнир за този сезон, Hyper Squad реши да гифне 50 съба. А след още 2 минути той реши да направи още 50 гифнати съба в канала ми. Как я правиш тя? Хайпър е, брат! Какво прави Хайпъра, човек? Holy fuck! Нямам думи, брат. Хайпър е, thank you so much, човек. Леле. Хайпър е, какво правиш от 100 гифнати съба общо? След което реших да направя 100 набирания и след тези 100 набирания на 20 набирания още не съм приключил. Той гифне още 31 съба. Голям шаут-аут за Hyper Squad. Може да го последите в Twitch, както и в YouTube канала му. И днес видеото е по-различно. Да, няма да има Fortnite контент или Clash Royale. Мисля, че това е видеото, където за първ път няма да има нито едно от двете. Харесайте, абонирайте се за канал с камбанка и нека започваме с самите набирания. Да ги почвам ли, брат? Набиранията. 13 набирания направихме и вече нямаме дъх. Двадесет и три. Ебати, вената на рамото я флекс бицепс. Момче. Бах, ти пицарята. Oh. 31 ли беше? 30 ли, не знам. Май 31 беше. Може ли той пракво прави то? Какво прави то, Хайпър, бе, брат? О май гот. Хайпър, какво правиш, бот? Това реално ли? 31 гифнати съба още от Хайпър, брат. Това е първо. Леко да чпот, няма да има трима, брат. Хайпър е, брат. Ау! Хайпър, чакай, направо нямам думи. Хайпър е, брат. 131 гифнати, леле, лудия, брат. Колко си висок, below average BG, брат. Как да ти го кажа? По-често гифт е да тренира момчето. Абе, как така, бе? Колко набиране? 131. 46 ли бях? Не мога, човек. То не знам дали ще мога, камо 131.
Първи ги по 5 на минута. Брат, аз преди малко починах. Минута направих едва 6. Това е първият тенко само, брат. Тава брат, те там ма хейтят хората. Един човек ми е казал, че е окей. Едно село, тук не мога брат, тук се отдавам в тавана. Иначе бих направил село масаж, даже виждат ръцете много. Колко време тренираш? Тренирах година, справих за година и се върнах от няколко месеца, ама не на фитнес. О, не. Брат, 70 набиране, остават ми още толкова. Говоря с тръспа и си ръцете помага да починеш да бицепс. Брат, не мога. В момента така ма болят ръцете, не знаеш. Ей това, мале. Та последната малко е така го направих. Бате, направо пот от всякъде ми влиза и излиза. Ако вземеш един кератин, ще станеш още по-нацепен. Ми може брат, ама аз не вземам. Как болят ръцете, вие не знаете брат. Преди беше по-як ever. Какво трябва да значи това? Я вената вижда ли се на рамото или не? Не се вижда брат, аз нещо не мога. Аз вече не мога да хвана, брат, не мога да хвана, разбирате ли мога човек? Толкова играл, брат. Аз специално не знам как нещо не мога да плексна на гърба. Прави лицеви, докато не спреш с набирането. Да се ги менкам така. Даже не мога да почна. Няма направи 95 брат. Това другото не се боли. Добри ABS имам днес. О, брат. Виж колко там мазен, брат, тука. Гледай. Ако ги смъкна тези паласки, човек ще е добре. Ма няма бе, то никъде съм тук човек. Или е окей. Накрая хендстенд. Бих направил обаче, като го изпълниш е така ръцете, брат, усещаш болка, когато така ще не мога. Шорт Кинг, 62 кг. То с брада, без брада, пак не ми съм една човек, брат. 99 набиране. Някои хора едно набиране не могат. Като дай. Силово мога да. Част според вас колко подкожни мазнини имам. Том се издържат ABS-а, плочките, колко трябва да се, защото ме е чудно. Специално не съм си правил тестове за колко подкожни мазнини имам. Не, 9% е твърде малко. Според мен аз към 15, под 15. Дръпни кое.
То не мога, брат, дърпам пот. Нямаш къде така. Бах всички мъка, брат. Май сме над 20%. Бире на коремчо, брат. Верно. Мане, нотрито with the sub, брат. Нотрито човек with the sub, мен. И хайпер отклада, брат, е с 131, бе, мен. Какво правите, бе? Това не се вижда. Това сте вдихнали. На всички, thank you so much. Брат, спълнявам стикс пак. Още. Ти мускули да стегна, брат, аз ако стегна ръцете, те ще ми се щипят. От рецепс. Той тук виж когато съм изгоря, какво се види, нищо не се вижда. Светлината кери ли, гайс? Физиката. Ти, брат. Само по 4 правя вече. От 80 на станам само по 4. Какво се случва? Ми умираме, човек. 132 с нотрето. Много ли искате да правя набиране, бе? Направите вие за мен едно. Тук ги пише, брат. Тук ги пише набиране. Не са ли виждат? Джибликатора with the gifted cup, man. На Никича TV1. Thank you so much, брат. Аз играех на след въртето бум. Айде те гифнати. Чакай малко по-саки, не се гифнати. Бум след 20 секунди, още 50. Какво стана, брат? Почвам набирането на 20 набиране. Бум! 31 гифнати. Леко, бе, брат. Направо нямам думи. 11-ти влак левел дигна. Хайпера направо изби всички. За колко време стана с такава физика? Не мога да ти кажа точно, брато. Защото една година тренирах. Тази една година къде тренирах, пак имах почки. Не знам, не мога да ти кажа да съм глежал по-добре преди. След тази една година къде тренирах, спрях и после пак се върнах, ама не към фитнес. Лостове първо от ластици ли почна? Не. Право си их почна, брат, да си може. Гърдите и гърбът са много добре, ама ръцете изостават, момче. Не. Гърдите според мен са най-зле, да ти кажа. Като цяло всичко е зле. Не можах 5. Шортинг сме, човек, да. Такива не са генетиките, брат, на мен. Yo, man. Kirilan, thank you so much, bro. Thank you so much for the raid, man. We are almost finished. 131. Guys, правим ли последните 4? Последните 4 набиране, брат. Let's fucking go! Finally! Най-накрая, брат. 35 ще бъде набиране. О май гот! 135 набиране, човек. Не вярвах, че го направя. Трябва да флексне физиката след 135. След 135, брат. Малко гърбах, който не знам как се флексна. Не знам какво се е видяло. Знам да е флексно нещо. Хайпер е, брат. Хайпер е, thank you so much за тези набирания. За тези гифтове, човек. Брат, да ги направя 150 си, да. 200, да. Направо на хендстенд да се мятаме. Да, какво ще кажете?
Направо на един хендсенд пуша, ако искаш още малко. Айде 150 ще направя, брат. Защото 135 не е окей да направя. 10 минути си го нагледате. Брат, максимум е 4, минимума също е 4, брат. Какво става, не знам, от 80 или 70 набиране само по 4 правя вече. 8 почки. Хе-хе! Къде е 8 почки, брат? Аз 4 не виждам, 8 викате. Това и в TikTok ми го бяха казали двама, аз не виждам тия 8 почки. Колко санта ти е бицепса? Не знам идея, брат. Нямам никаква идея. Тук ако цъкаш, аз чупи мишката. След тези набиране. Не, един месец, една година бях фитнес, брат. Даже първия месец, 2-3 сигурно, даже просто тренках е така, брат. Не е било някакво сирес. Не по-скоро ходих, обаче на някаква програма. Понеделник гради гръб. И не е така. Просто ходих тренках, брат. Може да кликнеш на един крак, мога да... Даже мога да се... Много ги владя, брат. Колко лица ви? 450, правилна форма. Не се вижда. Let's go, бе! 151 набиране, брат. Направо този стрим, пахче нещата се случиха. Като цяло бих направил един хендсенд тук за вас, да се лулея наляво надясно. Обаче не знам дали ръцете ще ме издържат, така че не се чува да направя на мен. И като цяло това беше от самото клипче, гайс, надявам се ви харесало и пак шаутаут за Hyper Squad, плюс това днес ще стримам ден 2 от FNCS плей-иновете.